Здравей, Деси! Включваме се на живо от централния площад в град Ловеч, където втори ден продължават празненствата по повод Лазаров ден и днешната цветница. Тук е и поводът да поздравим всички, които носят имената на цветя, дървета и храсти от нашия екип, който се намира в центъра на Ловеч. Един прекрасен празник. Сутринта показахме на живо на нашите зрители празничната света литургия от храма Света Троица в Ловеч, след което продължихме и с програмата тук в центъра на града. До мен обаче кметът на град Ловеч, господин Минчо Казанджиев. Първо, честит празник! Благодаря, честит празник и на вас и на вашата телевизия. Присъединявам се към поздравите към всички именици, които отправихте току-що и вие. Нека да бъдат живи и здрави и да им пожелая повече шанс в живота. Господин Казанджиев, намираме се на площада в град Ловеч. Един невероятен, наистина невероятен събор и панер на български занятия и български продукти. Прави впечатление обаче, че хората се увеличават. Да, така е. Със всяка изминала година ние придобиваме все повече и все повече опит и се опитваме с всички тези мероприятия и дейности, които правим, да отговорим на изискванията на нашите гости, на нашите съграждани, на занаятчиите, на всички хора, които тачат и уважават този прекрасен наш празник. Община Ловеч като организатор направи наистина един прекрасен подарък на всички жители и гости на града. А какво предполага програмата за днешния ден още? Първо аз искам да кажа, че ако днеска има един щастлив човек в нашия град, това съм аз, защото виждам усмивките във всички наши гости, усмивките в жителите на нашия град, което е доказателство, че наистина празника е празник за всички нас. Не само за организаторите. Разбира се, радостен съм, че днеска имахме гости от Испания, които преди малко направиха един прекрасен концерт с песни на български. Го излучихме на живо, да. Точно така. И виждате какво означава европейското семейство вече в реални условия. До края на вечерта продължават фестивалите на фолклорната песен и разбира се, приключваме с сестри Диневи, за които искам да благодаря, че са част от нашия празник и накрая приключваме с звук и светлина, както беше снощи. Снощи беше историята своя пазим. Днеска ще бъде Ловеч звезден град. Този спектакъл е посветен на първия български космонавт, генерал Георги Иванов, който е наш съгражданин и е роден именно в старата част на нашия град, където се намираме ние. Последен въпрос. Прави впечатление, че на концерта тук има изключително много млади момичета и момчета, които владеят перфектно българските хора. И община Ловеч явно инвестира в това да запази българския дух и българската култура. Това е точно така. В нашия град читалищната дейност е много силно развита, както и работата в нашия обединен детски комплекс в града ни. И за това и децата, както и възрастните хора от читалищата са прекрасни изпълнители и ние им даваме шанс днеска наистина на цветница да покажат това, което могат като творчество. Благодаря ви, господин Казанджиев. Протича празникът Цветница в центъра на град Ловеч. Наистина прекрасно време с прекрасни хора и прекрасен единствен по рода си панаир. Деси, връщаме се към теб и останалите новини от деня.